Здравейте, YouTube, аз съм АК47 Аталки, тук е моят приятел. Кажи бе! Здравейте, хора, аз съм някой си там. А, Ром. Някакво момиче, да. Каза. Ромката 69. Да. На къде ще отивам? Ами, ара да започваме да оцеляваме. Ами, ари. Вижте го отблизо. Този модератор. Шит. А, не. Са откъде ще го има? Тук. Няма да използваме ние телепорти, няма да използваме тези неща. Знам. Ние не сме по телепортици, няма да ги използваме. Модератора. Който е Optifine. Някаква подземна къща. И се едно никой няма да я види. Къде ама, тя е ресна. Не мога да видя на къде отиде. Не мога да скивам. Ами аз съм по водата. А по водата? Ама на къде по водата си? До една бяла тухлена къща. Бяло тухлена къща. От кварц? От кварц? Да, да. Ами той има суха пътечка, що не мина от нея. Виждам та. Ето го, виждате го. Къде си? Е, там, аз те гледам с Optifine. Здравей! Модератора наследи. Знам. Не ти казвам да от моя град. Който от Варна да дигни ръка! Аз не. И ми знам. Който е от село Скелетон да дигне ръка. Добре. Не знам, обаче ние трима бим. Ооо! Ние трима бим, ама... Ой, наша нарската. Трябва да си чупим дърво, да си направим айти. О, убих го. Аз ще търса дървета. Па после не знам как сега търсим. Ори! Зомбос. Зомбак. Ей, тромбоцит. Ти по принцип с коя програма снимаш, ако снимаш изобщо? Ами, с бандика. Ама не можеш, можеш ли да го настроиш, за да снима повече? Или трябва да се регинаш? Да се регистрираш? Ай, тебе няма ли да намерим дърво? Много мръза, като няма дърво при мен. Аз намериха, ама има рез. Така ли? Да. Така е малко. О, шит. О, къде взимате айрон айтемите? Тук малко този сервер, а нещо връща назад малко. Леко, леко. Какво правим? То малко полезно. Малко полезно. О, намери гора. И Бра. Там май има къща, да знаеш, че ще има рез 100%. Да. Където има къща, питате, има рез. Ако питате за текстурния как са? Пакет... Ако това, ако всяко има тук рез, са гръмни. Няма рез. Някакъв мюн иска да сти... има рез. Абе, човек, някакъв... няма да грифиме. Някакъв мюн иска да се телепортни. Fuck you, бе. Скелет. Няма да го телепортни. Сега го убивам, бра. Не мога да се кача. Тома, спокоя. Ева, намерих си старата къща. What the fuck, какъв този белия паяк, бе, брат? Ами, бял паяк? Да, what the? Fuck you, bitch, fuck да не е скелет върху паяк. Не, бял паяк и скелет. Да не е... Като видиш клипа, ще видиш. О, и е с паяка, почна да би скелетона. Ау, а крипъра гръмна. Пока ще умра. О, о, шит. Заклещих съм в една дух. Шит, брат, то се син крипър. Ко? А това ти е от скалата, това ти е от текстурния пакет. Ако искате да знаете името на текстурния пакет, той се казва ОВО. И може още да го... Още един крипър! Бягай! Може да го пуснем в описанието на клипа. Какво правим? Ако изобщо го скачим в Ютуб. Ако? Ти ще го качваш ли в Ютуб? Ем, че как? Че как не? Ама ще трябва първо да го изрежеш. What the? С питанията, дето. Виж какъв хотел. Само да ни въдам.
заведа до къща на модератора, с която той стана модератор. Защото ще стане лор. Някой ми писа във Фейсбук, това е много... Но... Горичка! Няма да гледаме какво са ни писали във Фейсбук, защото това е много гадно. Какво? Ко стана, бе? Брат? Ко? Как ще сляза? Де? Умираме! А, питаш ли ма мен на три сърце? Едно сърце живота! Питаш ли ма мен как съм? Сега съм на спам. На четири сърца без храна. Вече с храна, ама... Преди малко бях без храна. Горичка! Горичка, мерси. О, шет. Да не намерам. То всичко са го изгрифили тука, няма никой. Как да сляза долу? Долу? На спирката ли да слезнеш? Да, знаеш ли, че, знаеш ли, че модератора ми прави джумп? Да, браво на него. Аплодисменти! Аплодисменти! Ама трябва да му кажеш да са, че снимам и клип. Не мога трябва да пиша, скрил съм си чата. Оле, боже! Това е ненормално. Знам те, че си ненормално. Риби! Идо. Не, малко зомби. Молеца, малко зомби, ни дей молеца, ни ма хващай. Шет. Е, добре, че гръм на крипър върху него. Ура. Спасявам съм. Стига, човек. Торч. Намери торч. Ура. Торчес. Шет. О, да си взема малко камък. Драги зрители! Съжалявам, зрители обаче ще използвам тъпа Арон или къвищи. Да, така бях. Не знам. Сори хора, обаче аз го телепортна, защото тъпа, на се познаваме от 5 месеца. А той има рез. Ами знам, че има рез. Така, шит. Е, Ронка. Дървенци! Дървенци! Рони! Да. Моите момиченци. Найс. Дърво! Имам дърво! Браво на тебе, бе, моето момче. Знаеш ли какви платненки си купих преди малко? Браво бе. Ма знаеш какви са? Ама трябва да му видите гръбчето на тос. Светло. На ютуб. На ютуб. Овца. Чик. Yes. Дърво. Не си намерих дърво. А как искам да влена в на един къщата, обаче и после няма как да излена. Ето ти трудното. Защото има рез. Кога правиш? Аз ще чакам отвънка. Аз няма да таковам. Аз няма да влизам вътре. И по-старата ми къща намерих. Ето, направи си. Какво по-стара къща ли? Ай, молят се сега. Не се излагай пред хората. Доказваш, че си играл в този сервер преди. Тъй ще направи една брадвичка, която се прави рез. Не е моята стара къща, на един човек, който игра от моя скин, дето аз не му дадах и после като вленах в този робот. Да, в този сервер. Той робот, между другото. И бях с такова. Бях с. Като бях с друг никнейм, той ми го открадна. Да. И после ми пишеше... What? Пишеше, добре, разбрах ми. Пишеше ми, че съм баннат от сървъра. Добре, защото съм използвал хак. Браво, защото си хакер. Аз ли съм хакер? Ти си с... Той кажи го. Не знам ти дали си хак, ама аз съм с Optifine, то с Optifine колко лошо да е. Аз го казах началото, вече го показах, че съм Optifine, ако искаш да знаеш. Нали мога приближавам? Някакво самостоятелно, знаеш какво? Скочих два пъти и то ми даде такова. То ми даде да скачам мега високо. Някакво странно нещо. О, въглища намерих. Браво. Да, то отгоре, как няма да има начин? Арда,
Аре да спрем къща под земята. Ама аз къде мислиш, че съм прокопал като тунел? Ела да видиш. Ела при мене. Обиштах, няма да използвам жито. Ела при мене, ти казах. Какви сте координатите? Виж F3. Нацни F3. Да, аз нищо, че вместо F3 нацнах F5. О, добре, бе. F3? Морите кондернати. Кондернати. Твоите кондернати. Чакай за на кое се гледаха координати на X? Хикс и Z са най-важните. Хикс. Координатите на Хикс сами 1894 на 73871. Пък Z 583 на 2000. Моите координати са 1835 хикс и зет на 644. Върма намери. Някъде наблизо. А, не, моите са на 1888, а пък на зет са ми 601. Върма намери. За мен. Чакъл имам. О, да, ще запълним с чакъл дупката си. Ще използвам един чит. Ай, ти... Съжалявам, хора. Тъмън, тъмън ще... Тъмън, тъмън? Ей. Ще тъбя. Аз имам крафтинг тейбъл, ти какво знаеш? Аз мога да си правя три дърво да таят. Ама аз пък имам дървени айтеми да таят. Аз пък имам желязни айтеми да таят. То ти като си читър, знам, че има. Не, аз ограбих един чест. Ето, дами чест. Господа, Грифър. А, Грифър! Кой го е карал да... Кой го е карал да си го слага на пустоща без рез? Кой го е карал? Е... Аз граба нещо без рез. Човека е на пустоща, бе. За кому е рез? Ние сме бедни хора. Ние сме бедни хора. О, ела да видиш в нашата планина каква къщичка с Кришна си намерих. Бедни хора сме ние. Не може да намерим вода, нито храна, нито нищо не може да намерим. Ние дърво не може да се намерим, пък камо ли... Аз убирам дърво, от където не ми се обясня. Непотно е. Е, прдлё. Чакай малко. Че с дървената брата, нали знаеш? Чакай сега, на къде... Реса, прави дървен. Къде беше къщата? Искаш да кива на един ком. Един слон. Един кон, един слон. Оп, нямата вече. Благодаря. Изкопай желязото, аз продължавам надолу. Бягай от къде. Аз ще изкопая, той не. Въглище се казва. И не падай при мене, защото се закрещим, не знаеш. Аз ще покупая до тебе, близко до тебе. Е така, близичко е така. Едно. О, който е, брат? О, който е? Миничка, бе. Миничка. О, пакачки има. Штира. Тук намерихме фиштира. Торчо. Виж, кой яко изглежда. Малко връща назад, но... Аре, маняк. Къщичка ли има? Връщата назад ли? Ой, ще продължаваш на пътя. Не видя ли кой има тук? О, ама има привид. А, фак. Ама аз съм се научил да използвам един метод. И то метод е с... О, за винчики. Я знам. Ох. Арабинчо? Дима тиха паржор. Имаш ли ядене? Да, имам ядене. Айде да ми го дадеш. Това е диамант или са? Не, това е желязо. Камък. Желязо. Чакай малко. Това е камък, бе. Кой желязото гони? Аз правя дървеното мощче. Дай ми храна, бе. Дървеното мощче, е чекала и кръста. Аре, маняк, дай ми храна. Так. Не. Чакай. Няма, не. Ай, братска дялба, наполовина. 11 на тебе, 11 на мене. Чакай! Не. Пада зомби. Използвам чит. Хора, вижте кой е мамаз, бе. Fuck you, bitch. Дай, ще го разделим. Ето. А, мерси. Ате. Не. На мене, виж, бе. На тебе панталона и каската, пък на мене резницата и бутъщи. Чакай малко, че бутони ти са ми забредзагали. Най, дай ми туя. Не, чакай. Каша буквата. Шит. Не, това.
Да видим. Чакай, дръпня са, е. Ари, бе. А, е така. Бърле, е така искам. Бърле резницата. Бърле резницата, тика. Ти кой имам сам, а? Аз имам панталони, че ето ти панталони, тие. А, бе, дай ми резницата, бе, на тебе панталонти и каската, бе. Никай, бе, ще дам резницата и... А, да. Панталонти и каската с мен, а па резницата за теб. Ето ти кирка. Не. Дай. Доку. Ето ти тази бразвичка. Да, ето меч. Ето ти тази опатка. Аз имам меч. И аз имам меч, ама каменен. Аз имам желязен меч. Ама сега ще направя желязен. Абе. Експресното. Трябва ми светлина. Бе, тя се сбързо чупила. Да. Така, кога? Така, зомбита ли има, бе? А, не. Ай, жена, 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 жена. О, шит. Оле, знаеш ли, имам един финир. В кръг се вижда. Виждам се в кръг. Ари в някакъв друг сера, защото то с много бъгна. Бъгна, ти пък много знаеш думата. Бъгна, падам. Жив съм. Как се казва? Жив си. Имам 9 айран и ти искаш да излизаме от това. Аз трябва да се куча до тебе. Къде намери дърво, бе? Доку. Сърма. Доку, намери ли ще викаш? Къде си? Къде си да тази кина? А, тук няма. Няма, ма. За тебе съм. Знам. За мен има, няма. И за тебе. Аре тук да няма базичка. Мини базата. Добре, ето си ти си хома. А? Б. Бърка си гзу. Имаш бимка на газа. Не, ти имаш бимка. Там. А то имаш. Чакай се. Сега ще направим доку. Доку. Аз пък падам. Браво на ти. Така, малко доку. Брат, то сме малко торч. Да направим малко торч. Какво викаш? Зомби без глава. Опа. Зомби без глава. Тара-дара-да. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Тук си правим кома. Абе, то скелетон, брат, ма цепи от заре. Отпред виждам зомби с желязен меч. Ама няма да няма тук базичката обаче. По-нататък. Ще трябва да скочим във водата. Так. Омри, бе, зомба. Зомбак. Ой, ти на мен ще ме цепиш, бе. Ела, зомби. Ари, ла. Ето умря. Дали ми кокъл. Чакай. Оле, ще умра. Умирам. Умирай. Оле, умирам. Умри, бе, скелет. Оле, мале, умирам. Преживяхме първата вълна. Втората не знам дали ще преживеем, ама... Това е тази пакличка, късметлийската. О, тук виждаме... Айрон и лава, точно така. Много лава, брат. Знаеш кой е най-раганото в този сервер? Ко? Че не можеш да слагаш лава. В този тип сервер, бе? I don't know. А давление от другата. Намерих си златното. Зла. Умирам! Стресна, ма! Фък! Тощо скочи! Майко! Не умрях! Мале! Загубих си айти меч. От ли си, брат? Целя настръхнах. Кво стана? Брат! Майко! Кво стана е? Само човек. Отивам да чупя злато и изведнъж някъде ми скача някакъв скелетон. Направо ма телепортиш ли, бе? Не мога, не си ми пратил. Чакай. Аре, бе, лопата. Твоето име? Изгубих си всички ти айти ми заради ос. Що не изкупаеш кол? Може ли кирка? Виж тук какво има. Камена кирка, може ли каменна кирка? Не ти трябва каменна. Дай ми каменна кирка, защото нямам кирка. Убиха ма. Дай ми каменна кирка, бе.
Заповядай, бе! Благодаря! Нати меч! Нати кирка, нати брадва! Благодаря! Лопата трябва ли ти? Не, не ми трябва лопата! Това е, виж, това е нашата... Това е нашата къспетлиска факличка! Тука, а, тука има орес! Да, ти си заратуи ли? Къв си ти, е, манго? Аз не говорих на тебе. А къде отиваме? На, аз съм първ. Имам две кокачета. Са назад. Тука на горе. Ями дай. На горе. Ей, идиот. Откъде зимата с броня? Ами, от мен си. От моя чест. Я дай, ето е. Късметлистия. Дай каска и тако, за аз да имаме на броня. А, на мен ме само тая. Айде. Аз взех меч, ама... и той е желязен, не ми трябва това, защото... Знаеш ко, умрях от един скелет, бутна ма в лава. Да. Mm-hmm. Къде е то скелетон да го поздравя от, начин? Влизам в сервер. Знаеш ко намерих? Ко? На клави случи нас ми. Тука може да има даймънд. Чакай, какво? Да, тука умрях. Те ли? Да. Много се добре. Зели диаманти. Няма даймънд. Значи зомбито ми ги е бутно. Ти имаш ли даймънд? Да. Fuck you. Само 13 диаманта. You're a big bitch. Виж, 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 ела щупи тук тези въглища, пък аз ще сложа камък. А да, пък, ти пък аз искам, може ли малко дърве? Сема. Ти намери злато, аз намери, а ти намери даймонд, аз намерих злато. Ти намери злато, аз намерих даймонд. Аз намерих даймонд, ти намери злато. Браво, аз нищо не намерих, ама искам да дадеш малко дърво. Само една молба имам към тебе. Не чупи нагоре! Малко дърво, що да не чупа нагоре? Защото има вода. Може ли малко дърво? Нямам, сори. Оставим късметлийската факличка. И на мен трябва... Не, оставим моля ця. Ама ти зе. Не съм, а. Късметлийската факличка, само един, една единствена. Оу. Я вързме още някой. Молец, завърни, върни си ми кирката, молец. А, не, не мога. Върни ми кирката, е. Ти ми я подари, е. Не съм тя подарял, ти ме иска. Ще. Шъда. Този човек е крадец. Само той ще ви каже. Крадец, крадец. Измамник. Крадец. Къде капи вода? Да мога да пусна водичка. А, пък. Ето да пусна водичка. Къде? Какво? Пусни късметлийската факличка, за да мога да гледам къде си. Аааа. Ето го идиота. Собти файни приближаваме. Благодаря за факличката. Пък и обичес, пусни я тук къде да видим злато млато има ли е. Ето така, ай, виждам камъни, камъняци. Ето тук ще оставим късметлийската факличка, ето тук ще оставим. А, тъй, най-добре. Таман да ни пречка такова. Я вари за дърво. Нямам дърво. Отиди за дърво, нямам дърво. А, тъй. Какви рисови съм? Вижте го как читва хора. За? Ес, а, браво ми. Сега съм до една такова, де че търса дървеца и няма да ти дам. Защото ти не ми даваш кирката. Моята късметлийска кирчица. Добре, само ми напри пръчки, за да мога да... Ама аз нямам дърво! Първо трябва да събереш ти говоря, бе. Напри пръчки да направим факли, бе. Чакай, чакай, че някак ми звъни. По телефона ли? Не, не по телефона, по скайп. О, е тези... Чакай! Кое? Не, не на тебе. На и това, който ми звъни. Но той говно. Който... Охохохо, добре, че изкопах пръста. Така, тук намерих дърво. Къща, я да видим дали има свободно място. За нея. Я дай. Хора, не си прейти къща без рез. Щото, защото... вижте го тос. Ще я доди и ще ви ограби.
Ако не си направите рез, повикайте ма да ви ограда. Така ще е най-добър. Ами... Ще ви оставим адрес? Телефонен ще... номер? Ще ни оставите ли адрес, телефонен номер също? И не оставете малко... Малко дървенци. Дърве. Ай, дай манчи не трябва. Ай, дай манчи. Ой, Сако умра още един път Брат, знаеш какво ще ръгам сега, докато се чупя тези с тъскирка? И изведнъж так да се щупи да мога да обера злато. Майко! Така. Събрах едно дърво. А, и също така не си приети златна кирка. Много бързо чупят. Или диамантина, или желязна. Издържат много повече. Сървара, пиши някакви... Ремовят айтъмс. Ай, просто мисля, че няма кирка. Какъв беше ти? А, не, няма да ти приема. Аре, бе! Тебе да знам. Ще ми открадеш нещата. Няма ти крада нещо, аре. Няма какво да пра. Аре, бе, идиот, чо. Бедни хора, сме! Няма какво да пра. Да, бе, днес как гледах интервю с циганка. Бедни хора, сме, не можем... Бедни хора, сме, не можем... Абе, ти знаеш какво статка е? Не можеш да минеш две крачки. Дай да видим дали това е огребно. Дай да видим. Да видим. Птик. Като скръпва. Брат, али телепортира има най-накрая, бе? Аз ли го е. Ти го е. Ако не намеря дърво, няма да телепортирам. Значи трябва да търся дърво. За да не те телепортирам. Не, ари телепортирам. Ако ми дадеш храна. Ще ти дам. Какво ще ми дадеш? Паржоли. Паржоли! Паржоли! Оле. Мисля, че няма рез тук. Чай да видим. Има ли рез? Аз пък точно къде съм има рез. Шит. Fuck you, бра. Аме. Shit! Shut the fuck up! На брат? Кой? Абе, някакви зомбита, тук е крипър, мирпър. Бегай! Ааа! Някой ме телепортира. Аз. А, коя е с къщичка, но як? И, дай ми паржоли. Бързо дай паржоли! Паржоли! Хем по-късно, хем по-късно. Нямам ли паяжина, бе? Знаеш каква храна ще ти изкарам? Само ми трябва паяжина и малко пръчки и да видиш какво става. Това сел ли, бе? Пито езерче ще ти изкарам, знаеш ли го? Дай да видим дали мараз. Кой е мараз? Ужас. Ако няма мараз, я. Доку. Аз виждам кучичка. Ще ти мараз. Стига с това доку. А не само знам откъде ми се наби в главата, един съученик. Само доко, знаеш това. А един съученик е пя човек и на мен се заби в главата. Доко. А, той я знае. Доку. Аз знам първите два реда. Доко. Само доко знаем ние. Ние сме докосвани. Ние сме големите идиоти, брат. Тука лагин много сервера. Аз намерих къщичка без рез, брат. Този краде от къщите, по-добре да си направите. Знаеш, това е къщичка като храм. Так, какво не минава между два крипера и... Дай да откарим и аз нещо. А, това което е нещо е. Ой, ще убиват, не. Бам. Ще гърми? Ай, някакъв храм от горомен. Ай! То сгръмна, брат. Това фиес ли? Кажи ми честно. Искам тук да не ари. Шит! Тук има рез при мен. При мен има рез. И при мен. Да не си до мен? Не знам. До мен си, да. Брат, къде са ти? Къде си ти? Е, има. Хелоу! Соб ти байната приближавам да виждам и. Когато се ограда човек, ти много як стана. Доко. Ар да правим въздушни пътища.
чакай, ни материали нямам, и въздушни пътища ще ми правиш. Какъв си ти е, дешпи, ала. Някаква мина на нефотка. Какво на мина? Някаква мина. Трябва да... Искам да видя кой има в мината. О, торчове! Торчове! Има торчове, трябва да взема торчови. Така. Така. Shut the fuck up. Тука дано да няма рез. Къде? Дърво намерих, не знам, дано да няма рез. Тука намерих някаква къща. Yes, няма рез. Знаеш какво намерих? Какво намерих? Утония. Утония таковата. Чакай сега, да вземем малко торчове. Кой то е? Със пайжини. Офа, бе. Подземните пътища. Подземните пътища. Не. Ще убиват отровните паяци. Няма такива. Аз не ти те, пътищата са осветени, значи някой е минал тука. Спаунера там ли? Не, няма такъв. Спаунер. Търси там колички с чествове. Да миним през него. Ало, търсиш колички с чествове. Добре де, ама тука няма да има, защото някакъв човек е минавал. А, намери количка с чест. Обране. Вземи количката и честа. Ама... Аз намерих само количка. Е, вземи количката. Аз пък си обрах... Знаеш какво стана? Изникна ми някакъв човек с крил и взе количката. Да, сигурно. И изведнъж изчезна. Да, сигурно, вярвам ти. Базикам се, не съм открил количка. Не, знам, вярвам ти. Оле, трябва да взема релси. Добре, че не бях тръгнал да го чупя той дърво по-рано, защото не мога да. Оле, зомбита ма стресна. И за малко стресната е тос. Идиота му. Сидиот. На скелето му. Скелета му. Аз ще взема много такова за факли. Угу. Знаеш колко факли имам? 9! Да те яд. Имам най-много факли. Да те яд. Аз пък имам 4. Аз пък имам 9 злато, имам 2 стака и 12 дърво. Какво? Обработено или не обработено? Обработено. Сега ще направя, ще видиш какво ще направя, печка ще направя. Чакай за. Доку. Диаманти. О, ни дей, чакай, аз ще дода. Оле, привидяха ми са диаманти, ужас. Тъп. Абе, ти си голям идиот, заради тебе си на хомък. Колко хома можеш да си сетваш тука? I don't know. Ей, вършо! Знаеш какво къщичко, ти станала яка. Кажи ми, че мога да такива. А? Къщичката си и без рез. Има ли честове в нея? Не. Еми... Моята се прави, тя има рез. А? Моята се прави, към тя има рез. Кажи ми, че няма зомбита. Тук до мен близко, защото ще стане лошо. Скилам ги, няма зомбита, района е че. Айрон! Yes! О, аз съм го сложил да се пече вече. И то едно айрон. Аз съм го сложил да се пече вече, имам... 6 изпечени и 8 ако ти подкрът. Открия твоята базичка, ще мога бъл. За да мога да ти открадна нещата. Някакъв човек, някакъв чукундур, паяк. Аби, чукундур. Хора, извинете, че използвам такива думи, но... Такива са обстоятелствата. Но трябваш. Чай да фърли малко... Такива са приятелства. Аз с приятелих с един паяк. Фърля... Но първо трябваше да... Дърт ще не трябва, няма не трябва дърт, нали? Дърт! Но кой му трябва дърт? Че добре ли си? Е, не трябва дърт. Дърт. Аз ще скъба дървото. Аре, май, че е дърт. Да, ще не трябва дърт, ще правим въздушни пъчи. Знаете ли кое е най-срещаното купче на света? Кое? Дърт. Дърт. Да, дърт. На един път. Дърт. Ха, дърт. Е, сега ще дойда след мъничко, защото ще хода да... До... Ще хода, папа.
Не. Докинев. Аре, аз за телепортим, аз се връщам след мъничко. Не мога да телепортим. Телепортим, бе. Не мога, бе. Аз се връщам след малко. Връщам се след малко. С Бого, приятелю, млад. Докуда? Айс! Какво? Айс, земнам. Тук няма, тук има рез. Виж му скъща. Нищо не съм пипал. Дърво! Дърво! Максове! Искаш ли дърво? Аз имам 2 стака и 8. Дърво! Имам дърво! Аз ще си взема дърво! Аз ти помагам. Измагай. Доку. Колко, оле, колко много дърво. Колко много дърво. Да, събирай саплинги. О, още едно ще ми трябва. Yes, сега си направя. Не, бе, то се мой тъл е. Идиот. You're a big idea. Още ли записваш? А? Да. Виж какво намерих! Ела тук, бързо! Чеки! Кой е толкова спешно? Фък бе, брат! Тук имам някакви работи. Взимай ендър често! Аз имам някакви работи вътре, бе! Даймонд, брони! Аз имам 32 диаманта. Брат, кой е стал тук? Имам барут. Взимай важните неща и да съм. И взимай и таковата. Взимай и нещата от Ender Chest. Доку. Аз ще търся някакво място за живеяни. Ама първо ще събира. Дако. Първо ще потърся доко. Така, да си подредим. Ще му оставиш ли? То сме изостави. Кой? Ти кой? Мани не може да бъде. Мали? Кой ще правим сега? Аз ще събирам дърт. Знам те, че си дърт. Като тебе, нали? Като тебе. Да. Хора, този човек е измамник. Този ме открадна нещата. Този ме открадна кирката, меча и другите неща. Ам то кирката свърши, меча свърши и другите неща свършиха. Абонирайте се за него. А така. Значи той изключил от тук, не участваш. Трябва да се абонирате. Това е задължително. Затук ще ми трябва малко... Доку. Айде, лаби. Лаб за запаля тук. Ох, ти мой си хай. Сега ще има... Мови обади. Доку. О! Абе, кова е тъс доку, бе? Спей тъс, бе. Мови обади. Аре! О, мувио бари, сега каже гръмта удари, каза мувио бари. Аре, телепортвай му, е! Шит, само ще да се... О, събира едно дърт. Ня-ня-ня-ня. Не може да го пращат мене. Ехе-хе-хе. Колко минути стана снимаме? 54. Не, искаш да го спирам? Не. Май, аз го спирам. Що? Бавно ще се качи.
Като го качи, до кога ще го качиш в YouTube? Не знам, ме, ще го видиш. Днес ще го пусна се кача, утре съм първа смяна на даскал. Брат! Я съм първа смяна на даскал. Аре в друго сървър. Като го спреш тос. Играй, спирам тос. Аре спирай и да отидем в друг сървър. Ама трябва първо да го обработиш преди да го... Добре, довиждане хора. Това беше... Довиждане, това беше оцеляването от нас. Да. Другия път се видим още един път. Сигурно. Да. Чао. Тъй, чао.